Мачвам 2 мача, 2 прогнози, 2 минути. Първия матч бетвам без риск на Бетфан БГ между съставите на Челси и Ман Сити. Два отбора, коренно различна форма. Виждате Челси в трагична форма като домакин от 8 мача. Имат само 3 победи. Трудно бият. Въобще не им се развива сезона според очакванията. Там Енцо Фернандес е с спрени права, който е двигател и сърцето на този отбор. На една точка са от зона Шампионска лига, от друга страна има състава на Ман Сити, който изостава с 9 точки, матч по-малко. Ако го вземат, този матч стават на 6 точки от Арсенал и имат следващия матч директен на Етихад, който са домакини и ще поставят отбора на Арсенал под голямо напрежение. Ман Сити, 8 мача, 5 победи, 3 хикса, доста добра форма, сгазиха Арсенал за купата, сгазиха Ливърпул, така че ние си мислиме, че Сити ще го вземе този матч. Чистата победа е 2,10, мога да ви предложа едно комбо. Ман Сити да бие с гол на Челси, Ерлин Холанд да отбележи 4,40. Втория матч от неделната програма отиваме на Еньо Тардини между съставите на Парма и Наполи. Парма, долната таблица на класирането, играят за нищо, спасили са, нито могат да се качат по-нагоре, нямат мърдане от тази позиция, докато от друга страна Наполи 5 поредни победи, биха последния матч. Милан като домакин преследват Интер, излезнаха на второ место, на 7 точки се, остават 7 мача до края. В топ форма са, просто са длъжни да го спечелят този матч и да поставят Интер под напрежение. Ние ви съветваме да потърсите двойката на Наполи на доста приличен коефициент от около 1,60-1,65.